В колата, трябва да ги качим в колата. Аз не мисля, че ще се качат в колата. Много бихме се радвали да трябваше да натоварим този бус. Обаче сега ще видите в коя кола ще натоварим. Така че се пада! Лорд Фаркот си връща за тормоза! Сега качихме се в колата. Още. Много забавно през този път. Ето тук Дани. Сега е време да ги извадим. Сега момента ли е да си извада късото? Отбележим, че в целият процес не е пострадало нито едно дърво. Всичко беше взето абсолютно от пода.